И здравейте, приятели! Днес ще играем на хубавата игричка. Най-хубавата игричка в света, която ми харесва много. И ще играем... Тук се отварят покемон пакети. Продавам ги. Този слаб, аз съм много добре, така. Моля, вижте сега, искам да кажете колко са добри моите. Значи продам. Добре, взимам това. Взимай това, хора. Вижте сега. Чакайте. Значи този имам, този. Чакайте да сложим някой друг по-добър. Да. Този. Сел. Кой имаш? Искаш карти ли, а? Така. Седим и чакаме и аз ще видя на кой колко точки имам. Шампион карт, няма шампион карт. Чакайте да покажа шампион карт е тази. Чакай. Има ли друга по-силна? Ето ми е единствената карта. И никой още не е взел, защото... Сел. Искам да ми дадат парички. За да... Ето още един пакет. Тия са слаби пакетове. Добре. Ментол след 26. Така. Това кой искате? Още малко и ще отключа това и ще имам втория пакет и там ще ми се падат по-добри. Супер. Имаме да дам тях и... Чакайте. Такова. Yes, unlock. I unlock. Unlock на кого? Yes, хора, yeah. Yes, budget. Budget ми много по-добре. Майко. Аз не знам какво направя сега. Пари. И ще гледаме на кой мако. Start a new language learning journey with Duolingo. Designed by They have thousands of different templates that you can download for free. And trust me, they have so many that you will find what you're looking for. And you can just download them in less than a minute. So go get a cute home screen now. От 10 минути, не разбирам. Майко, вземам си тия пари. Или нещо ме бъгна пак, като... Не казвам. Бабо. Успокой се, братовчете. Това е просто един як кошмар. Хора, ако искате да отваряме много пакети, опенинг на тази игра, ще напишете ли долу в коментарите. Ще събирам колкото искам, да. Колкото искате вие, да. Ще събирам до 20 пакетчета. И да. Тати. Чакай, че някой си купил тия пакетчета, майко. О, 2 пакетчета сега. Сега ги отваряме, хора.
Зараме ги. Всичките са много слаби. Всичките. Гледайте как идват при мен и взимат. Майко, такъв пакет, че ми се падне това. Точно. Кой искаш пъти? За Мидстар, Апсепт. Добре. Още един пакет. Колко си падате по тия слабите пакети? Слаби си. Слаби тука, брат. Колко слаби са. Чакайте, бе. Людко, как ги взехте тия пакети? Бързати малки. Ето ви малко пакетчета. Ето ви тъпите пакетчета. Така, хора, вижте всичко, ще купат тия гадове. Купувайте. Банката ви сметка ще остане с 0 пари. Толкова погледне, вижте как гледат. Вземайте пакети, аз не че нямам пари, ама кой искаш пъти? Кой искаш сега? Искаш 17 карти? Типа колко искаш? Вземай се, бе. Сега се връщам от тъпата реклама. Така, хора, пуснах след яката рекламичка. Яката реклама, яката реклама. Аз събирам много пари за 500 пакетите етки. Купувайте още ли? Аз за това не си ги купил да ги върнате. Искате ли да ги върна на вас? Ще ги взимат всички, само ще има бой. Чакай бе, някаква карта. Картичката е... Да видим. Тая. Имаше костенурка. Много съжалявам. Аз там нямам. Питай го. Хора, абонирайте се за мене и за всеки, който харесвам. Аз знам Mimivox Games, BGFox 11, за Overplays Games, за всеки, който казвах сега. Майко, колко е яка тази игра. Не знам, пак ще го кажа, брат. Ти какво ще си купиш сега? Нищо. Сега такива. Дай парите. Няма проблем. 4, 13, 12. И какво сега? Да отидем на следващото приключение. Да се починем. Ой. Те така е. Едно приключение, което да е супер забавно.
Ми правим масаж, бе. Ето де. Чакай малко още. Ало, гледайте реклама с мен. Искате ли iPhone? Alibaba.com. Майко, има B2B Nintendo Marketplace. Switch. Има Nintendo. Download today and get started. Покемон. Има и котенца. О, колко е сладко. А толкова малко за това, защото е слаб, нали? Ой. Те така и Саня. Искате ли да учите училище за магии? Не. Колко пъти не? Ще кажа, че... Добре, извинявай, Беги Фокс, обаче не харесвам лисици, това ще кажа. Не харесвам лисици. Не са за мен. Вълците са за мене. А това... Асана, бабалата синя. Ами я ме чеш. Здравей, Пати, добре съм. Знаеш ли какво ще правим днес? Да, днес ще ни покажа нова отвара. Хайде, Пати. Купувайте си пакетчета. Няма нищо, аз просто искам да си купувате. Типа, кой искате? Искате ли карти? Та се любила в мене. Та се любила в ето грозник. Представете ли се? Добро утро, малки вещици. Вие какво искате и двамата? Добре, махайте се от тук. Не ви харесва. Тя па ще ходят като гаджета заедно, братлете. Аре, отивай при гаджето си, бе, що се утре. Аре, отивай при твоето скапано гадже. Нямаш пари. Мой мъж за вода. О! Още 10 минути и спирам това видео, брат. Аз съм болен, хора. Не, шегувам се, как не съм болен. Що? Аз ви лъжа. Да, лъжа ви. Хора, не съм болен. Днес събудих, ких 5 пъти, обаче вече не кихам нещо. Не знам, брат, за 4 часа не съм кикал. Супер. След това магическият прах подобрява кая. И накрая пускаме един... Прънна. Но само един косъм, нали? В моя случай това ще... Нали знаете сестра ми? Имам една сестра, тя е отдолу на мен и аз си предам. Колко е яко, брат. Да имаш сестра, която да я дразни 100 000 пъти. Вижте, спешъл карт. О, очите като са ви изчезнали. Фокус мокус, баба ти е бокус. Фокус бокус, баба ти е мокус. Фокус мокус, баба ти е гокус. Аз отивам да си взема нещо за ядене. Ми викала съм гладна, мамо. Вижте колко съм бърз. Индустрия, да. Баба ти. Аре бе, идвай бе. Фокус, мокус, баба ти е гокус. Залежи. Ще ми дадеш ли косъмче? И накрая косъм от Мисифу. И накрая косъм от Бисифу. Кой е Бисифу? Баба ти Бисифу. Бисифу.
Cholera. Zależy. Cholera. 1, 2, back on my heel. 3, 4, back on some more. 5, 6. Pick up the stick. So let's see Fortnite with Epic Games, Baba Team Maps. Uiau! Ja. Zależy, to ja. 8 пакет 4 пъти. 46. О, ръктил. Колко искаш ти? Добре, ай. Ай, само защото е по-силен. Искате ли да чуете сестра ми? Не. Добре. Искате ли да чуете сестра ми? Не. Добре. Ми чупи всичко. Nintendo Switch, вижте. Конзола за игри си 8, 5. Чакайте малко, хора. Тупата игра. Само е се влеза. Ето вече сме в играта. И пребихме ми, защото тя скачаше около мен. Не ми хапи кръка, бе. Малката ми сестра ми не е Мими Voxer Games. Я стой, бе. Правиш ма. Все ще скачаш у мен и пак ли? Да. Аре, скачай, като много знаеш. Ще направи един супер кик и... ще паднеш от 5 етаж. Ах, баба ти! Помощ! Мими, кажи здрасти на хората. Здрасти! Хора, цялото ми семейство ще каже здрасти на вас. Защото сме много добри, хубави хора. Чарзард! То ми изглежда на Чарзард, брат. Ама не е Чарзард, защото е тъп и як. Я, скача. Я! Как ми бие тук ти в главата? Хора! Помощ, хора! Как ми бие тук ти? Нямаш пари. Ама имаш треволяк. Слабейков. Целико. Не. Помощ, хора! Хора, ако ти искате да любя сестра ми, дайте лайк. Добре. Ето, бие ми я. Хора, бие ми тук ти. Ето, набих я с една ръка. Бутнах я. Хора, ще се реву от смях. Как ме виждам главата? Едвам става, брат. Хора, с играта не да се занимавам или с вас. По-трудно ми е с Мими. Така че ще удара. Я! Пребих. Да зарева. Тарица. Абе, няма мухи. Хората ще гледат и ще се смеят как плачеш. Дете ли е срам? Дете. Виж сега хората ще се смеят. Сега ела на мен да биеш ти. И на мен да ми се смеят. Искаш ли? Да. Помощ. Сега ще ме бие силно. Помощ! Допите ми! Как ме рита в гъза?
секунди. Бегаме, баба ти. Помощ! Аз зашкрих като топка. Ай! Чакайте да гледа на мене кола. Не, Мими, моля се. Свалихте долу. Хора. Как спадах? Още малко и чуба. Я, как ме бие. Как ме боли. Как ми скача на главата. Ей, що ми скачаш на главата? Баба ти. И че ще пребием. Мария! Ау! Как Марита? Пау! Какво ми каза тъпли? Типа, какво си има? Зависи как е. Ти не си ли такава тъп? Ей! Как ритнах дупето? Как ме ритна плата в слабите части? Слабите ми части! Не! Гъза ми! Ще се опитам да я спра. Ето спрях я. Да ми газалички докато бе. Да, ти махай се от леглото, махай се, никой не те харесва. Само баба ти. Баба му. Никой не те харесва. Никой, помощ. Аз ще си кончета! Не, Нотинг, бе! Не искам нотик! Искаш, това ли, бе? Не, бе, ще купиш всичко в този шоп. Хора, Мими полудя. Не си го чула, нали? Не си полудяла. Как полудя сам? Помощ! Дайте! Как ми? Матик! Слабите ми части! Как ме бие? Сега ли? Къде си, бе, душито? Баба ти! Ще ударя един токат, зъбите ще заревеш. Ма верно? Пуснах телефона заради тебе на почки. Баба ти. Ти пък какво искаш сега? Дай! Дай, брат. 1 милион вече имам. Я дай сега. Искаш ли да стана? Да стана ли? Хора, искаш ли да таком, брат, да спра клипчето? Хора, сега, вижте, сега ще се върне. Само след 10 минути да има 2 синки. Май, колко съм тук. Ми избяга веднага. Ме чува? Не ме чува, ама много е глуха, понятно. Мисия! Аз следвам охринци. Знаете ли защо? Защото така съм шил. Не стигна! Хора, искате ли да ви кажа една тайна? Че Мими е бебе. Хора, искате ли да ви кажа една тайна? Че малката ми сестричка Мими е бебе. Да, това искам да кажа, не за Мими Вокринги. Мими е яка, хубава, прави се на Настя, там онова, как бех...
Тя. Чакайте да купим още таки. Купим таки. Мистер Момин! Ето. Мистер Момин! Скочете в лодката! Мистер Бомбастик, бомба фантастик. Мистер Бомбастик, бомба фантастик. Хора, колко е 5000 по 5000? Кой знае? Жили, за да ми помогне. И ще му дам 5000 лева на ден. Ау, не! Водата стига до малката ми къща! Помощ! Още малко и отваряме и този пакет. И чао хора, от мене не знам защо, но чао, like and subscribe to Mimi Vlogs and Games, BG Fox 11 in Total Plays Games. Ако се чудите откъде знам Total Plays Games, Mimi BG Fox, знам си го. Ние сме в едно и също училище до Менкаравелов. И чао!